Връщането ми в Единбург беше заради предстоящия полет до Дъблин. Защо се върнах в Дъблин, ще разберете малко по-късно. И така, Мишка, каучсърфинг хоста ми от предния път, ми беше предложила да остана при нея, му да й помогна с пренасянето. Това си беше цяло приключение, не? Ако бях снимала, можех отделно видео да направя за цялата галимация с предишния хазяин, с предишните наематели на новото място. Видео няма. Бяхме твърде заети, за да мисля за снимане. Дори из града успях да изляза само един-два пъти. А помните ли пешеходния мост над пътя на катедралата Света Троица или Крайстчърч, който ви показах в предното видео? Точно минаваме под него. И понеже Мишка вече беше на нов адрес, автобусът беше по-удобното решение за пътуване до центъра. И както е видно, аз се уредих с първа седалка на втория етаж, за да мога да видя и да ви покажа малко повече от града. Целта ми беше монумент, който забелязах още при първото си транзитно преминаване през града, но така и не успях да видя по-късно. Група хора с изтързани лица в трипи, ходещи по тротуара с изгладняло мършаво куче след тях. Бегло мернах фигурите през стъклото на автобуса в началото на декември. Тогава ме чоплише да ги намеря и разбера повече за тях. Тогава не знаех мястото, не бях идвала в Дъблин никога и нямах и бегла представа от града, но знаех, че са някъде и под центъра, знаех, че са фигури на хора и с останалото се зае Google. Оказа се, че съм видяла статуите на глада. Тези натрапчиви фигури отбелязват най-голямото бедствие в историята на Ирландия, когато тя губи повече от 1 милион души от гладна смърт и още толкова в резултат на емиграция. Определено въздействащи и впечатляващи. След това беше ред на известния Тринити коледж. Него го намерих, че и библиотеката намерих, ама при 18 евро вход, леко я подминах. Все пак сградата и целият район на университета си заслужаваха да се видят. Цялата тая глъчка ми беше нетипична, тъй като тълпите не са моето нещо, но усещането беше различно. Всички тези забързани младежи, тичащи във всички посоки, ентусиазирани най-после да са заедно и да усетят вкуса на студентския живот. Говорих с една девойка, която беше супер развълнувана. Беше студентка трета година, но реално за пръв път идваше присъствено в колежа. Та глупост с пандемията обърка живота на толкова много хора, на някой безвъзвратно. Тръгвайки си от Тринити коледж, поех обратно към дома на Мишка, само че този път пеша. Нямах набелязани повече забележителности, просто исках да се разходя наоколо и да почувствам атмосферата, както винаги. Района на Темпъл Бар се оказа не по-малко интересен на дневна светлина. Освен това, Коледа беше минала отдавна и всички тези светещи декорации бяха изчезнали. Сега мястото имаше различен облик, вероятно доста по-истински от приповдигнатия празничен дух покрай Коледа. Красивият пешеходен мост Хейпени Бридж, чието официално име всъщност е Лифи, е построен през 1816. Остава известен неофициално с името Halfpenny Bridge, тъй като при построяването му Уилям Уолш получава правото за 100 години напред да таксува с половин пени, halfpenny, всеки преминаващ по моста. То добре, че му изтъкал мандата, иначе тя се седя на отсамния бряг. Един ден, след като лудницата с пренасянето беше вече позатихнала и всички имахме нужда от малко въздух, Мишка ни натовари на колата и тръгнахме да си го търсим този въздух. Нямаше го слънцето, но па вятър колко щеш и въздух колко щеш. Можеш и да върви, нали?
Така че кракът ми неочаквано реши да се проявява не до дам добра светлина. Все пак се държа достатъчно прилично и не помрачи удоволствието от разходка. Даже се почерпихме с кафе посред гората. Обратно на очакването, кафето беше наистина хубаво и ефтино, макар и до крепът на каравана на паркинга. Беше очевидно още и от самия паркинг, че съвсем не сме единствените, на които е хрумнала идеята да избягат в гората. Макар и да беше облачно и студено. След гората, през която тръгнахме в началото, пейзажът рязко се смени. Очевидно пътеките бяха прокарани през бивше сечище, тъй като всички дървета бяха млади и ниски. Море от елхови върхове. Не знам дали няма по-хубаво от лошото време, но определено всяко време си има своя чар. Стига да не вали обаче. Чарът силно се размива под дъждовните капки. Дори вятъра не успява да го издуха така добре, както дъждът го отмива. Не съм сигурна как се казва местността, но езерото е Лов Тай или Гинес Лейк. Оказа се една от най-популярните дестинации в областта. Наистина е живописно. Не исках да рискувам твърде стръмни пътеки с протестиращия си крак и не слязох по-надолу, но и от тук гледката беше прекрасна и величествена. Освен, че се намира в частните имоти на фамилията Гинес, с малко въображение прилича и на чаша Гинес, така че разбираемо откъде е получило неофициалното си име. Пътюм забелязахме църква и се отбихме. Оказа се цял комплекс, за който в последствие разбрах, че е център за мир и помирение. В кафето се отбихме само да разгледаме, тъй като е колкото кафе, толкова и музейна сбирка, свързана с работата на центъра, както и благотворителен базар. Като се замисля, в почти всички кафенета и на двата острова, много от картините по стените дори са сцени. Идеята никак не е лоша. Създава се едновременно атмосфера и възможност за творец. На тръгване се отбихме в малката Сейнт Кевинс Чърч, привлякла вниманието ни в самото начало. За финал на деня с Мишка решихме да се почерпим. Ей така, за добре свършената работа. И за да сложим черешката на тортата на днешния ден.
Барада е един от най-известните, но ми се изясни, когато се наложи да обикаляме 15 минути, да си намерим места с 300 зора. И то на пара. За залите с маси всичко беше или вече заето, или резервирано, за да бъде заето всеки момент. А това там е моето ирландско кафе в Конгрес. Cheers. And you not drink that when we do cheers. За съжаление, GoPro-то не се справя особено добре при слабо осветление и повечето от видеята отидоха в коша. Но все пак можете да добиете представа за място. Залата с жива ирландска музика се пукаше по шевовете, никакъв шанс да се вредим. Устояхме прави отстрани за няколко минути, колкото да попием малко от атмосферата и да послушаме музика. Бях като зашеметена. Освен глъчката и навалицата, не можех да спра да се оглеждам. Това е повече музей, отколкото кръчма. Просто невероятно място. Абе, я да ви заведа и до тоалетната аз. Coffin, 1983. And 1894 until 1983, that woman lived. That coffin. Факт е, че повечето ирландски клубове имат подобен стил, но този е просто уникален. Ако някога имам възможност, задължително ще се отбият пак. Малко преди края на престоя ми в Дъблин успях най-после да видя така известния Феникс парк. Благодарение на Брида, едно ново приятелство, създадено по пътя. Паркът е огромен. Най-големият в Европа, ограден от стената, тъй като някога е бил ловен парк и частна собственост. Определено започнах да разбирам скептичните погледи всеки път, когато споменавах, че смятам да отида пеша. За няколкото часа там, и то с кола, успях да добия само бегла представа за размерите му. Простира се на 707 хектара площ. Включва дори зоологическа градина, но до нея не стигнах.
минахме през зеленчуковите градини, които са малко извън сезона, ама аз си имам гид, който да ми обясни кое и как. Photographs of Sonny picking the apples from them. So these are the apple trees. These. I'd love to show you. This is where the pumpkins grow, and this is where all of the cabbage grows and the lettuce. Well, clearly we're not in a good season at the moment. И ябълковите дървета са малко забавни, а? Някак очаквано стигнахме до Феникс кафе и посетителския център, който обаче беше в обедна почивка и така и не успях да посетя. Башката в кафето излизаше през задната врата на двора. Очудването ми премина след като с Брида седнахме да хапнем там. Определено си заслужаваше чакане. Друг момент е, че няма други заведения наоколо, но все пак кафето и храната бяха чудесни. За компанията пък изобщо няма да споменавам. За финал минахме да разгледаме крепостта, която също е част от парка. Стар склад за боеприпаси, който сега се руши занемарен. Hello. This is the world. This is hurling.